Здравейте, аз съм Макс. Днес реших да направя Daily Vlog. Не знам дали ще ми се получи. Здравейте, аз съм Макс. Днес реших да говорим с църквата. Като цяло за вярата. Нямам предвид вярата, духовната вяра. Здравейте, предполагам се чувам. Ето едната ми причина. Горе-долу това ме прическата. Кое поведение е тормоз? Тормозът никога не е случайен и винаги е злонамерен. Кибертормозът представлява системно малтретиране и насилие по интернет и други комуникационни технологии. Също така проблеми в училище. Хората са казали, бързо е бавно, но славно. Така и с успехите. Случват се бавно, но са големи и са стойностни. И бас лови, че интелекта им е толкова малък, че сигурно не може да се побере и в чаша от Нескафе. Това беше добро.